Майчиното мляко е храната, измислена от природата за нашите бебета. Гърдата не само предлага най-добрата храна, тя е удоволствие, допир, утеха и контакт с бебето. Още от раждането вие и бебето трябва да бъдете заедно, за да може то да засуче още от първия час след раждането. Първото мляко се нарича коластра и представлява концентрат от хранителни вещества и антитела. Образува се в малки количества и е всичко, което бебето трябва и може да поеме през първите дни след раждането си. След няколко дни зрялото мляко започва да замества коластрата. Възможно е да чувствате гърдите си твърди и препълнени. За да облегчите неразположението си, поставяйте бебето често да суче и изцеждайте млякото, като леко масажирате гърдите в посока от мишниците към зърната с топла вода. За гърдите няма разписание. Детето ви се нуждае от прегръдки, милувки, гушкане и гърда по всяко време. Не чакайте да се разплаче, за да му поднесете гърдата. Плачът е късен сигнал за глад. Кърмете го на поискване, колкото пъти желае, по колкото време иска, без разписания и ограничения. Колкото повече суче бебето, толкова повече мляко ще произвеждате. Позволете на бебето да суче от първата гърда, колкото време желае, и щом я пусне, предложете му другата. Така ще може да получи задното, по-хранително мляко, което идва в края на кърменето. Кърменето не трябва да бъде болезнено. Ако бебето засуква добре гърдата, не се получават трагеди. Съблюдавайте коремчето на бебето да е опряно във вашия корем и бебето да отваря добре устата, така че да обхваща и няколко сантиметра от тъмната част около зърното. Бибероните не се препоръчват, докато не се установи кърменето добре, защото отслабват сученето на бебето. Бебетата минават през периоди на растеж, през които имат нужда да сучат по-често. Като се предлага гърдата по-начесто, продукцията на мляко се увеличава и бебето получава адекватното количество мляко за всеки един от етапите на растеж. През първите 6 месеца от живота им, кърмата е единствената храна, от която се нуждаят бебетата. В нея се съдържат всички необходими хранителни вещества в точното количество. Не трябва да се добавя нищо, нито вода, нито чай, нито сокчета, нито други храни. Можете да включвате твърди храни, когато бебето навърши 6 месеца. Може да сяда само и показва интерес към храната. До навършването на една годинка, кърмата продължава да бъде основната храна, като другите храни се добавят, без да заместват нито едно кърмене. На една годинка детето вече може да яде всичко, но е много добре да продължите да го кърмите, защото освен, че така се храни и кърмата го предпазва от множество болести, сученето е начин да контактува. Успокоява го, когато е болно или неразположено, или му помага да се отпусне, за да заспи. През втората година на детето, кърмата покрива около 40% от храната на бебето. Световната здравна организация и педиатричните асоциации по света препоръчват кърменето да продължи и след втората годинка, ако бебето и майката желаят. Близнаците също могат да бъдат кърмени. Преждевременно родените деца или тези с някои нарушения извличат големи ползи от кърменето. Ако сте бременна, можете да продължите да кърмите. По време на бременността и когато кърмите, участвайте в групите за подкрепа на Лалече Лига, където ще получавате и споделяте информация и опит с други майки в различните етапи от кърменето. Лалече Лига е неправителствена организация, която няма за цел никаква печалба и е посветена на идеята да насочва и защитава кърменето чрез подкрепа от майки за майки в повече от 75 страни. С получаването на пълна информация и с подкрепа от семейството, лекарите и обществото, всяка майка може да кърми. Не сте сама. Елате. Лалече Лига. Информация и подкрепа за кърмене. www.lalechebg.com